Здравейте! До мен стои един човек, който изключително вдъхновяваща история разказа преди малко. Здравей! Здравей! Валя! Здравейте! Значи, аз искам да я помоля да сподели много накратко, тъй примера, който имам до себе си, е нещо, с което малцина биха се справили, защото като ставим въпрос за здраве, всичко друго отива на заден план. Нали така? Точно така е. Валя, може ли да кажеш на хората какво ти се е случило на тебе и как продуктите на Елар стигнаха до теб? Миналата година бях диагностицирана четвърти последен стадий на рак, като имах разсейки в гръбначния мозък, разсейки в черния дроб, разсейки в белия дроб, бъбреци, като цялото тяло беше засегнато, което започнах да приемам ударно добавките на Елар. Какво съм ползвала? Ползвах Пробаланс, Гъбарейши, Цистосинканус, Коластрата, алое, ударни дози. Сега съм с чист 5D скенер, за което безкрайно много благодаря на добавките и вещо препоръчвам хора дори да сте здрави. Ползвайте добавките като превентивна грижа за вашето здраве, за да не стигате до моето състояние, защото никой не подозира какво носи в тялото. Един стрес отключва много. В момента живеем във времена, в които виждате колко много стрес, като цяло забързано ежедневие, не си даваме равносметка, когато сме преуморени да спрем, да дадем на тялото почивка, да го захраним с необходимите добавки и горещо ви препоръчвам наистина. Ползвайте добавките, за да сте здрави, защото това е основният човешки ресурс – здравето. Значи, това, което искам да кажа е, че освен добавките, ти имаш един изключителен дух. Да. Ти си един уникален пример за хората, за това, че защото когато човек няма проблеми, може да дава съвети и е много лесно, но човек като тебе, който е преминал през такава диагноза, в която те буквално са ти казали, че си пътник. Да, един месец ми даваха живот, бях на един легло. Месец. Неподвижна? Абсолютно неподвижна, тялото неподвижно, нито можех наляво, нито надясно да се завъртя. Даже на спалнята, която бях положена, ми бяха вързали едно въже, за да мога да се изправям. Главата беше на няколко възглавници, защото от белия дроб се задавях буквално, но благодарение на добавките. Ето, присъствам тук на една прекрасна лидерска академия, където съм много щастлива да бъда, заобиколена от толкова много хора, успешни.